Часът на новините. Paradise Lost и симфоничния оркестър на Държавна опера Пловдив изнесоха впечатляващ симфорок спектакъл на 20 септември. Античният театър прие и изключителен брой чуждестранни гости, дошли под тапетата специално за събитието. Оказа се, че и интересът, и очакването са били напълно оправдани. Античният театър в Пловдив предложи сцена за един великолепен спектакъл и хилядите зрители, очевидно, въобще не сбъркаха, решавайки да видят с очите си и да чуят с ушите си това, което се Paradise Lost през септември 2014. Форматът Sounds of the Ages за пореден път ни направи съпричастни на едно чудесно запомнящо се шоу, а предварителните информации за това, че в Пловдив специално за концерта ще се стъкат фенове от цяла Европа, се оказаха абсолютно верни. Оркестърът, дирижиран от Левон Манукян и доказал се през годините с участията си с най-една и две звездни формации, беше една силна опора на рокъджиите от Англия през първата половина на спектакъла. Получи се завладяваща колаборация от тежки китарни рифове и многопластови оркестрации. Една сплав, която директно отговаря на въпроса, защо толкова звездни рок-групи с удоволствие преплитат музиката си с класиката и защо предстойностната музика всъщност прегради няма. Във втората част Paradise забиха няколко хита от различни албуми и бяха такива, каквито феновете си ги знаят. Себе раздаващи се атмосферични, разпознаваеми и въздействащи, с доза загадка в това, което знаят, че публиката очаква. Внушително количество камери засне всичко случило се на античния театър в Пловдив, а някъде през 2015 очакваме DVD, което да ни върне в чудесната вечер на 20 септември 2014 и да ни припомни удоволствието, което Paradise Lost ни подариха. Защото има шоута, които дори неизкушения зрител и слушател помни задълго. А чрез шоуто на Paradise мнозина намериха, отново познаха и преоткриха своя изгубен рай.